Адър. Има ли го Т-20 или не? Няма го. Ето я, бе. Чакай да видя само. Не мога Като да търся. пенетратор, бе. Не знам, човек, аз избирам Т-20. Залагам $300. Загуба на пари, но какво да се прави? Спия тази лимонада за 100к. Брат, аз тази лимонада си я пия всеки ден. Нищо, че от една година. Мен ми е... Вкусно си ми е. То малко като сок, че ама... 5, втори ми стана коефициента. В последния момент. Монстър, брат, ние сме си в съюз с тебе. Останалите като путат, аз какво да направя? И аз не бутам по принцип Мортала, защото знам, че той не ме бута. Да, бе, аз хората, които не ме путат, ги бутам. Той но аз като така, видя- ама. Като видя, брат, това... Забравя му. Така с... Ето, спи, сериозно ли спря, бе? То не беше тръпен. Лелей, Димитрито изчезна. Бази дрифта пич. Еми, добре, аз съм... Тук сега ако не се тресна някъде. Опа, минах добре. Минах, аз съм трети. Аз съм опа, настигата ме, какво става, бе? Ужас. Ама каши! Първо място. Ей. Човек, взех ти от скапалия буст! И ме прецака! Аз се прецакам То само. няма спирачка като ти взема от буста, бе, стига, бе. Кой зад мен? Елит гейма, брат. Елитен си, ама... Не трябва да ме изпревараш, нали Той знаеш? се опитва да ме путне и сега ще си спати след малко. Елитен обаче не трябва. 49 чекпоинта. Тиит! Леле, тук има стопове. Не, има спирита. Георги ще се задуши иначе. Газ купка. Опа, Мишо е пред мен! Човек е един... Сега ще го бутна го спря. Ама той Мишо е зад мен. Съответно Мишо е по Добре, средата. сега съм за тебе. Кое е това? Не видях кое е. Леле, оцелихме ли го? Не го ли оцелихме? Леле, не. О, добре. Уф, това беше ръкосъм. Скарах си акъла. Не виждам. Какви са те срампи глупости тука, бе? Ох, това бати шита. Добре, аз съм на трета позиция вече. На Беше този втори, втори бе. им да си отмъстявам. Аз му Нали? запомних името. Ако не в това състезание, в другото. Аз го минах. Вече съм на втора, ти на първа ли си още? Oh yeah. Forever and ever. Не! Чуе, тук плескахме нещата. Газ! Така. Чай, аз имам баси предината. Не се радвай, ако фернеш някъде още един път. Аз не съм много далеч от теб, така че... Не знам защо се радваш толкова. Какво? Как, човек? Как така ми се приземи с скапалата кола, бе? Бутни го този, чули ме? Чакай, не мога. Защото той ме преди ме бутна, бутни го. И час ударих нещо като стълбе, човек. Баси. Сериозно ли се ударих, бе? Добре, намали да ти взема от буста поне. Аз съм неадекватен, бе. Ужас. Финиш е тука. Тука ли? Тука е. Е. Аз се спуснах и това. Опа! Значи съм на втора позиция. Верно ли, бе? Е как? 20. Такси. Път, не знам. Тоя път. Ето хазарта го спами. Леле, маля, хазарта ти е ба майката на чата. Просто ти ако не съсипеш нещо с спал, няма кой. Осирис. Ще имам Осириса, брат. Ще имам Осириса. Абе, всичките с тъмни цветове някакви. Аз съм Осирис. Той е Осирис. Значи, новата му любов. Осириса. Чакай!
ай, стига, бе, Ето, добре. правите. Ама ти зави много сигурно. Не! Какво, бе? Добре, бе, защо? Сави направо Някой го е бутнал. писна ми. Направо ми писна от всичко вече. Те се бутнаха във въздуха, ес! Лети, аре, кацай! Кацай, бе! Днешния стрим няма никакъв късмет. Даваш ми буст, когато не трябва и... Двоен буст, и той пуска и аз пускам, тук няма как да видим и двамата обаче. Леле, бутнахме се. Добре, монстър. Кой се взриви? Ами аз не съм виновен, той пич пред мен ме бутна. Зад мен. Виждам къде карам. Той и аз така. Явно съм надолу с главата в момента. Fuck it all! Не! Добре, аз ти изправих тебе. Как бе? Добре, с такава засилка дали ще успея, явно ще успея. Аз не видях, че ме тук така ми се бутна. По дяволите! Добре, хубавото, че не изпаднах. Лах! Леле, зъби си свят, Добре, аз съм на втора позиция. Аз съм на трета, не видях тъмата дупка. Ако я бях видял, си го правих, ама... Само беше 7. Скоро окей. Не знам колко. Този изпадна, аз съм вече на първа. Да, бе. Да. Аз се бутнах в него. Но взимам отпуска, което не е добре и паднах. Това състезание... Тук аз за малко щях да изфърча човек. Аз вече се фърчах. Аз филмах. Това състезание филмах. Монстър Алев. Какво ще се писа? То скоро трябва да свърши това състезание, не е дълго. Знам колко скоро аз съм. Тук не искам да рискувам. Чак да се скъса на това скъпи. Лелей, фак. Аз съм втори вече. Не съм. Доста почти да видях. Тук на коса. Спирала. Не иска да ми се смени first person, нали накрая? Добре, аз съм на първа позиция, от последен първи, това ми е нещо като запазена марка. Ще ми се включи тъпия first person.